помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Лично моето мнение, че беше успешен. Спечелихме две много престижни победи срещу отбора на Динамо Букурещ и шампиона на Хърватия Загреб. Нормално. Всичко нормално според мен мина и се готвим вече за шампионата. Относно трансферите, Сичаро остава ли в клуба? Не. На него му се търси отбор и той ще бъде продаден в най-скоро време. И цели, освен купата, която ще гоните срещу Левски, в първенството ще имате, при положение, че в момента сте в средата на таблицата? Цели, освен купата, аз не виждам какво друго може да гоним, освен всеки мач да играем за победа и след като свърши първенството ще видим на кое място. Ако сме в призовата тройка, добре дошло. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.